Здравейте, приятели! Добре дошли в YouTube канала на Трети Гълъб. Нека набързо да ви се представим. Ние сме Големи, гениални, грамотни, гласовити, готини! Ако искате да ни познаете и да се забавлявате с нас, последвайте ни. И не забравяйте да дадете по един палец нагоре. Когато бяхме в първи клас, много обичахме да се забавляваме с героите от книжката Гимнастика за главата. Слънчето, папагала, маймунката и папагала. Тогава не успяхме да прочетем последната глава. Днес искаме да споделим с вас края на тази малка история за приятелството и радостта да сме заедно. Rumbali, gali galawe, gali galawe, gali galawe. Rumbali, gali galawe, gali galawe, gali galawe. Rumbali, rumbali. Rumbali, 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 gali galawe, gali galawe, gali galawe. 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 Маймунката, слънчето, болата и папагалът живеели в Африка. Те се срещали всеки ден и измислили нещо интересно. Или маймунката пела смешни песнички, а приятелите слушали и се смеяли. Или просто разговаряли. Или слънчето задавало умни въпроси, а папагалът отговарял. Той всичко разбирал. Поглеждал, например, към някаква косова палма, виждал косовите орхи и се мислял: аха, тези кокосови орхи зряват. Скоро ще озрят и ще паднат на нечия глава. Някога слънчето, маймунката, болата и папагала се разхождали из гората и играли на проблеми. Това са едни такива специални загадки. Слънчето поставило проблемите, а папагалът ги разрешавал. Или не ги разрешавал. Както се случи. Защо водата в потокът винаги тече в една посока, а назад изобщо не тече? А защо е да тече назад? Вече е текла покрай това, което е назад. Знае какво има там. А сега е интересно да види какво има напред. Папагалчо, как мислиш? Колко са нападалите кокосови орехи? Един куп. А колко кокосови ореха трябва да стане един куп? Куп е, когато са много. А многото колко е? Многото е много. Хайде все пак да уточним. 10 кокосови ореха куп ли са? Куп са. А 2? Не. Какъв ще е този куп от два кокосови ореха? А 3 кокосови ореха куп ли са? И 3 не са куп. А 9? 9 са куп. А 6? Не са. Или пък са. Не са. Абе ти какво ме объркваш? Ама аз нищо не те обърквам. Аз те питам 6 кокосови ореха куп ли са или не са. Значи много от малко съвсем не може да се различи. Може, разбира се. Малко е когато всичко си изял, а още ти си яде. А много е когато повече не ти си яде. Как хубаво обясняваш, папагалчо. Дори и нищо да не знам, всичко разбирам. Ето къде си била. Лежиш ли? Почиваш ли? Уморена си, така ли? А какво си правила? А имаш ли нещо вкусно за ядене? Нямаш ли? А какво имаш? Имам една мисъл и си я мисля. Каква мисъл? Не мога да ти обясня с две думи. Тя е много дълга мисъл.
За теб, за мен, за слънчето и папагала, за нас. Браво на теб! Ах, колко хубава мисъл! Може ли аз да си я помисля малко? Помисли си я. Маймунката коленичила до колата, но не е било удобно. Изправила се, но и така не е било удобно. Покатерила се на една палма и провиснала с главата надолу. После пак слязла на земята. Маймунке, стига мърдаш, мисли. Аз вече мислих. Пак помисли. Не мога да мисля едно и също нещо два пъти. И теб не те съветвам. Не бива да мислиш едно и също нещо непрекъснато. Може да тъкчиш и да се разболееш. Ох, Буа, моля те, мисли си за друга мисъл. ох, Искаш ли да ти изпея песен или да ти разкажа една случка от живота? ох. Потишаш ли? Зрелче, ти се разболя, но не се тревожи. Лежи си и за нищо не си мисли. Така скоро ще се оправиш и ще можеш да ходиш. Не, маймунке, аз никога няма да мога да ходя. Буа, аз сега ще изтичам да извикам слънчето и папагала, а ти се лежи и не се притеснявай. Болестта ти не е страшна. Аз съм боледувала от нея 3 пъти, даже 4. А аз ти казвам, че никога няма да мога да ходя. Никога, защото аз пълзя. Маймунката, слънчето, боята и папагалът знаели всичко един за друг. Или почти всичко. Но понякога откривали още нещо за себе си. Нещо ново и неподозирано. Хайде, аз ще тръгвам. Къде? Към моето гнездо. Ще се върнеш ли скоро? Да, но първо ще трябва да вървя. А после ще бъдеш там? Да, и после ще тръгна обратно и ще пристига след 3 дни. Хайде, остани със здраве. Папагалчо, ти защо ходиш пеш? По-добре е да летиш до гнездото си. О, твоето предложение е много съблазнително, но по-добре да си вървя пеш. Защо? Да не можеш да летиш? Аз ли? Това е тайна. И от нас ли я криеш тази тайна? Не от вас. От мене си я крия. Защо? Защото никога не съм опитвал. Ами опитай. Аз се страхувам. От какво? Ами, ако успея, От днес нататък запомни. Да вярва в себе си е важно. Не се съмнява и я почни. Напред върви безстрашно. Ако за нещо ти се каниш, но страх те, дали ще стане? Какво се плашиш толкова? Започвай го все пак. Почни! Какво се толкова сканиш? Опитай се и то ще стане. ами ако нищо пак не стане, Ще се опиташ пак! Маймунката била в лошо настроение, затова седяла на една финикова палма и ядяла форми. Колкото повече ядяла, толкова повече се осладявало, а била настроението и кой знае защо не се подобрявало. Било е вкусно, но тъжно. В този момент маймунката видяла слънчето. Маймунке, когато ти преща поздрави. Благодаря! Дай ги! Не са у мен. А къде са? Ти си ги загубил. Хубава бе работа. Седя си аз и чакам поздрави, дето толкова ми трябват, а то ги загубил. Какви бяха моите поздрави? Сега ще си помисля. Лата каза, предай на маймунката много поздрави от мен. Много ли бяха? Загубихте ли нещо? А тук търсихте ли? Там не сме търсили. Тук няма. И тук няма. А ние какво търсим? Поздрави. Хайде, разкажете всичко от начало. Лата прати поздрави на маймунката. И то ги носил и ги загубил, а поздравите били много. Знаеш ли какво ми нужда? Поздравите. Особено многото поздрави с нещо, което ако го загубиш, по-добре не го търсим. Ще направим така. Слънче, тичи при Влада и ако за още едни поздрави. Буа, можеш ли? Мога. Имаш ли? Имам. А ще предадеш ли? Ще предам. Още ни поздрави на маймунката. Разбира се, Слънче, предай на маймунката още едни поздрави. Много и сърдечни, но по-добре и аз да бъда с теб. Буа, маймунката не е получил своите поздрави, защото някой ги е загубил. Нямаш ли още едни поздрави? Имам, разбира се. Маймунки, приеми моите най-сърдечни поздрави. Но аз
Аз не ги чувствам. Когато ми дадат банан или кокосов орех, аз ги чувствам, а твоите поздрави не, никъде. Неприятна работа. Разбираш ли ме, Монке? Аз не съм в чудесно настроение и когато аз те поздравявам, аз поделям доброто си настроение с теб. Сега нека опитаме отново. Мой Монке, поздравявам те. Маймунката не помръдвала, притихнала, слушала какво става вътре в нея. Маймунката се слушала и изведнъж чула! Подобри се, аз чувствам твоите поздрави. Ей тук! Маймунката притиснала ръце към корема си, където мислила, че е сърцето. Ала ако не се бяха изгубили от тези поздрави, ще да е в такова настроение. Веднъж Блата изпълзяла на палмата. Тя се увила около ствола, вдигнала глава над върха и се взряла в далечината. Тя чакала баба си. Маймунката също седяла на палмата до Блата и се взирала в същата далечина. Тя също чакала бабата на Блата, която някъде там вече пълзяла към своята внучка. А долу под палмата папагайлът уча слънчето как се разговаря с баби. И ти ще кажеш, здравейте, мила баба на Блата. Вашата внучка е наша приятелка. Ние се радваме, че вие дойдохте при нея. Ние се радваме, че ти дойде при нея. Не ти, а вие. Към бабите трябва да се говори на ви. Значи тя няма да е сама. Много ли баби ще дойдат? Ще дойде една баба. А тогава защо да я наричаме на ви, като че ли е много? Защото е възрастна. Към възрастните баби човек винаги се обръща на ви. Дори ако възрастната баба е една, тя все пак е много. Сега помагам, че на мен почти всичко ми е ясно. Само едно не разбирам. Откъде знаеш всичко това? Слънчето въздъхнало и погледнало нагоре. А там Маймунката разговаряла с Блата. А каква е баба ти? Тя е такава, много опашата. Опаша ти лъжи ли измисля? Не, никакви лъжи не измисля. Просто има дълга опашка. Чакате ли? Чакаме. Вие не чакате както трябва. Вие чакате в една посока, а трябва в много. Ти, Бла, чакай там. Ти, Маймунке, чакай тук. А аз ще чакам направо. Сега ние чакаме, както трябва да чакаме и е сигурно, че ще не чакаме, каквото чакаме. Не мога да разбера. Защо чакаме в три посоки? При мен ще дойде една баба, а не три. Не е лошо да са три. Една ще е за мен, друга за теб, а трета за папагалчо. Не се разсейвай! Ти учи думите. Здравейте, мила. Здравейте, мила. Мила. Бабо! Баба пристигна. Ура! Един момент. Аз още не съм пристигнала напълно. Очаквам да пристигне и опашката. Ето я и нея. Сега вече може да се поздравим. Какво виждам? Не, баба. И мен. Нас. Аз вас много добре ви виждам, но освен това виждам, че се разхождате тук сами, без надзор. Без какво се разхождаме? Без надзор, но сега всичко ще се промени. Щом аз съм тук, ви вече ще се разхождате и ще играете под надзор. А как става това? Много просто. Ние ще играем, а баба ще ни гледа. Хубаво ли е това? Ние през цялото време да се забавляваме, а баба само да ни гледа. Ама нали ще й стане скучно? Може да гледаме поред. Не се тревожете. Вие си играйте, а аз ще ви погледам. А на какво може да се играе под надзор? Деца, под надзор може да се играе на всичко. Аз знае една много спортна игра. Разтягане на була. Чакайте. По-добре да се заеме с вашето възпитание. Извинявайте, баба, но ние днес вече имахме физическо възпитание. Ние въобще много добре се възпитаваме физически. Аз не говоря за физическо възпитание, а за възпитание. А какво е възпитание? Това не може да се обясни с безбедно. Например, Маймунке, ако сега ти дам банан, ти какво ще направиш? Озрял банан ли? Напълно озрял. Ще го изям. Първо ще кажа благодаря и после ще го изям. Да, ти ще постъпиш като учтива маймунка, но учтивостта все още не е цялото възпитание. Добре възпитаната маймунка първо ще предложи банана на другарчето си. Ами ако то го вземе, наистина, бабо, ами ако то го вземе, като нищо ще го вземе. А ти опитай. Какво да опитам? Банана ли? Много благодаря. Ти нали не обичаш много банани, слънче? Не, защо? Аз доста силно ги обичам. Ами тогава на.
На, за теб е. Благодаря. Но прими от мен този прекрасен дар. Приемам го с голяма благодарност. Аз разбрах. Много е интересно да си възпитана. Просто върховно. Ти предлагаш нещо на някого, някой предлага нещо на теб. Разкош. Като говорих за възпитание, нямах това предвид. Но като цяло си правда, Муки. Ако на никому нищо за никому не му се свиди, Това наистина е разкош! Ето сега, Булата ще каже на баба си колко е на ръст. Първо в папагали, а после в маймунки и в слънчета. Ние прилистим по последната страница, а те ще се останат в тяхната Африка, където ще играят на различни игри и ще пеят песнички.